Господин Лазаров, загуба в първия матч от Шампионска лига тук за около дрома. Какво не ви достигна в матча днес? Какво не ни достигна? Бих казал, че успяхме да изпълним всички тактически задачи, които имахме. Естествено, трябва да отдадем заслуженото на отбора на Милюс. Играха прилично, но отбор волейбол за това ниво, в което се намираме на пандемия. Така че... Нормално. Труден старт, но гледаме напред. Погледнахте сигурно статистиката. Къде са резервите на Марица? Резервите имате предвид от към технически и спортни елементи. Ами днес конкретно имахме много резерви на блок. Значи блока на отбора, така да се каже, беше длъжник. Нашата система е свързана много с играта на блок и защита. Днес не можахме да се справим с задачите ни на блок, особено втория и третия гейм. Оттам нататък вече стана трудно за нас. Може ли да кажем, че имаше може би някакъв психологически момент, защото до 16-17 точка, последната третина, играта бе равностойна, дори водехте в първи и във втория гейм? Не бих казал, че има кой знае какъв психологически момент. Нормално е в волейбола, както и всеки спорт, винаги има момент, в който може да допуснеш една-две непредизвикани грешки. За съжаление, когато това се случи точно в тези моменти, около 20 точка започва да оказва голямо влияние. И когато се случат, настъпва този психически момент. Но иначе не бих казал, че имаме някаква бариера и някакви притеснения да играем на такъв резултат. Предстоят още два мача. Да, утре и в други ден предстоят още по-интересни мачове срещу така физически по-добри отбори от отбора на Милюс. Абсолютно по същия начин. Приготвяме се, излизаме винаги за победа.